който между другото преди това е бил автомобилен състезател, обаче се катастрофира и става певец. Не тежко, защото е добре. Цветан Цветков, много добър мой приятел и ваш фен. Мога да кажа. Ще го помислим. Зависи как сме сградили. Трудно е. Не мога да ти обещавам сега. Аз Не, искам да ми обещавате. Това не е от днеска за утре. чуем, Вие спектаклите са вечер. Просто искам да ви запозная с някои от изпълнителите. И да кажем, че ще направим всичко възможно. Стига да има възможност. Значи отиваме до и мъничко желание. Оставаме като... чакаме ли достатъчно? О, разкош. Сега оставаме ли поканата за Дъндамезман за баскетбол? И измислиме черно на бело, да знаем. Кое? Поканите. Знаем, че сме покани за баскетбола. Отидеме там да не стане. Ти за поканите за операта ли говориш или за... И за двете да кажеш. За двете, да. Това е мой ангажимент. Може ли да поканите треньорите да кажат по някоя дума? Ако има желание. Свършат разговора. Нагазиха те в дълбоките води. Аре, Влади, хубатай се. Ще падне и батерията. Що вашия не беше професионален? Защото не сме си говорили за Иван Чубарик. Ти магистратура ли? И това може да стане... Това на Влади може да стане тема. А на тебе за докторантурата. И какво е... Моите различни. Това е спорт и сигурност. Това ти е магистратурата. И по докторантурата... Стъпваме за сигурността. Сигурността на децата. А за докторантурата не може ли да стане? Нямам такива магистратура и фирма. Човек никога не знае какво ще му се... Ама не може да съм това никакво да занимаваме само отидеме Не бе, мен ме радва желанието ви. Значи, всъщност, не пречи да опитам. Ние ако не опитаме, няма да Малко да тръгнем, да пробваме. Предполагам, че се будим интерес на неща. Аз така предполагам. Това, което го предлагате, и не е свързано с пословутите средства, всеки да се гуши, че няма пари. Не, в интерес на истината, само са много хора, които обичат спорт и има много хора, които биха помогнали така от добро сърце. За спорт. Аз стига да се подава някаква инициатива да се направи. Те сами не мога да отида да кажа. Да, аз давам. А да оставяме го това, значи това би трябвало да го мислим в последствие за някакво финансиране, така. Измислиме нещо. Вие сте го измислили въпросът да се ги реализира. Да. Малко ни трябва. Да ви попитам докато те още. Всъщност местните медии как се отнасят към вас? Нормално? Не. Според мен. Отразяват си всички наши участия. Поне аз така се забележи. Има доста интерес към нас като цяло. Отзивчиви сте. И се надявам, че... Вие бихте ли могли да ги ангажирате за тая ваша идея? Бихме опитали, да, това би било голяма полза. Ако се направи една много сериозна реклама в само. Всички така хора са малко по-информирани за... Добре, как виждате, вие да отидете в медиите и да предложите тая идея? Една седмица преди това ще отидем два вестника и телевизията, ще кажем какво планираме и къде ще се стои. Според мен те сами ще направят реклама на самото събитие. Аз мисля, че няма да има никакви. Даже съм сигурен.
Склонни сте да отидете при тях, нали? Няма проблем. Не искате да ви се молят те да. Наша грижа, да. Да разберат първо хората, че ще има такова нещо. Да. И после, след това пък да бъде отразено какво е станало. Не е ли по-добре чрез тях да се популяризира? Вие да отидете преди, за да ги разберат хората, че ще има. После вече да се... после нека си го отразяват, нека си го дадат. Колко хора ще са дошли, какво е станало. Идеално. Това трябва да все някой трябва да говоря там. Валя Милушев ли? Кой отговаря за спорт? Кой? Валя Милушев. Или кой отговаря за спорт? Не. Ти искаш да кажеш, Общинската комисия по спорта. Кой е председател? Не, баща, но там трябва да пишете предложение, да го напишете, да влезе на сесии. Няма кой занимава с тях. Ама, разбира се. Знаеш ли какво ми поръчавам аз? Какво предлагам също? Но ако искате да отидем направо при Камелия. Директно. Не е нужна шапката на общината. Инициативата си идва от вас и реализацията ще от вас. Други вариант е то да било възможно да съберем, да кажем всички директори на училищата и да го предложим пред всички. И те вече да преценят кои ще участват. Ми се ще... Да опитаме с обикновения учител. Който е отзивчив, между другото. Защото пак той трябва да свърши работата, но трябва да мине през... да прескочим бюрокрацията. Да пробваме. Толкова. Нема да се молим на Димчо той е. Знаеш какво ми каза? Какво? Вие чухте за какво си говорят? Изобщо не съм ги чул да ти кажа. Ама разбрахте, значи. Ето, вие си какво е Ничо, а после ви карат да правите какво ли не. Ако имате да кажете нещо по въпроса. Значи, накратко казано, се разбрахме да направим да организираме един спортен ден за всички деца с някакви игри, някакви занимания, скокове и така нататък. Някакво тичане. Някакво стреляне. Да поканим да кажем и повече хора, като да кажем Ива Шкодева, Петър Попангов, спортисти. Като идея не е лошо това. Идея е даже много добро. Малко да мръднем децата в компютрите, се забавят по разни зимни спорти. Важно като да. Като идея е много добро. Като идея от вас, като излизат е учително достойно. Те горе-долу и да се реализират. Да. Като са казали, да кажат и я. През Б. Да, вие сте зад тях, не? Да, абсолютно. С всичко. Тогава аз бихте ли ми дали възможност аз да се включа? Да, казвай. Всъщност да отида, защото вие сте взети след пак, да говоря предварително с Сенова, мама Филип, как се казва? Камелия Сенова в Селена Върва, така известното. Сантивелешки. Не, тук беше. Станислав Доспецки. Така. Просто аз ще отида да попитам и те вече като... Това е най-разното. Всъщност идеята ми те да отидат и вие с тях на място с нея да се... да го направим, да не минава през общински сесии, меси и на стадион. Не, толкова принцип трябва да мине през общината, през всички пожести. Защо да минава през общината? Не знам, няма представа, сигурно. Като програма за някакъв спорт на гева и празник и така нататък. Не бе, това да не му се придава такава помпозност и такава парадност. Бе. Това да си е нещо като съвсем спонтанно да и рекламата, за да се тръгне да се събере тая маса деца, примерно.
В училището. Това е малко. Ако мине през общината, ще почва веднага да се говори, че ние търсим някаква изгода, изява и така нататък. Затова по-добре ние да си го направим, че например довести от телевизията, ще обявим, ако трябваше да направим едно интервю, което да пуснат по телевизията, да въртат като реклама, ще говорим ако те ще ходят в вестниците да... директорите на училищата, ако имат... Това си е техна инициатива, като на Тереза, като на кой да е в... Без да искаме финансиране или каквото и да било. И те не искат само те да го правят, и други да го правят като тях. Или един вид съвместна тренировка, да речем, да запознаваш децата с дадения вид спорт. Ето и това е, да ги да. запалиш един вид. После им правим 5 щафетки да има състезателен. Да. Зависи от големината на децата, да са дадат някакви пубери. Момичета там. Трябва да ги водите на дискотека. Как да им вземеш вниманието да гледат написи, да гледат Чакай бе, ало, Затова трябва малките. магистратура караш и ми ще се размислиш малко. Хайде, него още му е рано, ама ти... малките всичко дали да състезания. Почвам от ноги, да има състезателен елемент, да се радват да има. И също време да игра, да им е интересно да бъде. Формата е игра. Трябва да покажем знания. Значи първо ще организираме за малките началния курс, една такова като спортен празник и да ги запознаете с даден спорт, да. И след това ще организираме за горния курс в амнезия. Какво е това? Не знам. Иначе в киното ще го организираме. Какво е това? Нощен клуб. Някъде под земята ще. Щом се закрили, значи аз... Къде под земята? Някъде под земята. Един провокативен въпрос имам към вас всички. Сигурно сте забелязали, че в България тече 100 годишно на българското кино. 100 годишно на българското кино. Съжалявам, аз не съм. Честно признавам си, аз каквото си. Защо е? Така, в този процес творчески 100 годишен имат участие самоковци. Което пък сигурно хич не знаете, вие помагате точно не знаете, вие аз се сетите, не? Как е? Бих ви помолил дали бихте ни помогнали да популяризираме тия малко самоковци, които са с скромен принос в историята на българската култура. Какво може да помогнем, не знам. И аз сега се чудя, защото ние сме в областта на спорта, за който искаш. Може би трябва да потърсиш някакъв... Не, защо търся ви вас, просто да ви поканя да присъствате на едно откриване или непоменуване в градската библиотека след известно време. Като присъствие, да, ама иначе какво мога да популяризираш? Да, сме тук, присъствие как това е достатъчно. Ще ви кажа, че един от първите оператори в България е от славния самоковски род Карастоянови. Те са от печатарството на Никола Карастоянов до Бончо Карастоянов, оператор, който, между другото, да ви кажа, е заснел оператор на филма Подигото. Оператор на филма Хитър Петър. Това е хубаво, само че ние ще решат, че търсим някаква излишна популярност, като се тук и там. За нас е спорта и другите пера. Аз ви каня като редови. Да, не да ви... Не искам да сте рекламни лица Вие сте ми рекламни лица на други идеи, като се заснети. В изпросеното шоу. По две думи за изтеклия сезон. Без проблемите. Нещо позитивно. Аз мисля, че и за двата спорта сезона беше доста така. Супер. Доста добър и за двата вида спорта. Като си има предвид екипировки, условия и всичко останало, проблеми. Какво да се пак и някакви призови места имат в големи състезания, които донесоха и... Това е най-големото състезание, което това са световна купа, това е... От това повече... Значи, по принцип и двамата са доволни от най-вече от тях.
каква е? 3 финали в 10 топ-10 в света, което е уникално. След като януари на Титила Германия говорих за Красянев и се струва, защото той е преди първия германец. Преди първия германец, нямаше преди него германец. Временно беше на 9-то място за малката световна купа. И 3 медала, равносметките 3 медала от 3 подиуми, най-високите форми. Световно първенство лятно, 3-то място. Европейски вице-шампион, 2-то място. И 3-то място в световното за спортисти, професионалисти, които са обезпечени във армията. Като най-после да си доволен и ти, Астара. Това не си е казал още защото това е на начало. Още по-възможно, които ги има. Има съжаление за нереализирани други подиуми. Не можем да не сме и недоволни И тебе как е? При нас е също. Сега нямаме такива топ класирани, топ 10 нали, на световна купа, но пък има универсиада. Да, това е световен студентски шампион, да речем. Класиран в топ 30. Може да не... Това може да му помогне в статинето, нали? Естествено. Ето там, ако не му помогне, къде? Ще му пуснат ли него изпит? Не знам, трябва да го... По-малко тарифа да му искат за... По-малко пари да му искат за следването. На по-ниски тарифи да минава. Не. Но като погледнеш, нали, държава, която няма условия, която едва ли не го развива това спорт, ние сме... И всъщност е на ниво, което предполага и Да. малко да се очакват по-добри резултати следващите. Живи заедно, да сме живи. Да. Но интересното в България, че да речем, това е мое виждане, нали, че успехите на българските спортисти се постигат изцяло на определени хора, на базата на определени хора. Примерно как съм аз, как е Виктор Жеков, Насани Жеков, как той е примерно. Такива отделни личности с ногти и зъби драскат, за да направят. Да. Просто не е изградено като система, самите спортове са изградени като система, поне в зимните спортове. Не знам как са на футболистите. Това е всичко. Това е огромната разлика, само това ще допълня между норвежките и скандинавските спортисти, които състезател е субекта на изпълнение. А огромната логистика, перфектната логистика, подсигурява условията за реализацията на високия резултат. Това е субект на изпълнение, но ние нашите са много неравнопоставени състезатели, както и в скискока. Ама не вие сте един вид като мохикани. При нас резултати продължават благодарение на отделни личности. Това допълва своята сентенция. Не е изградено като система. Значи много е жалко и това се говори, анализира се всяка година и не се подобрява, се подобрява. Не говорим за финансиране. Не. Добре, сега при този сезон, като колко разбрах, примерно него поема Международната федерация. Министерството на спорта в България, подготовка и обезпечаване на подготовката тук Международната федерация помагат при участието в световните купи и световните първенства. Него го поемат и Владо Илиев. Това е една такава фаворизирана идея. Първите 25 от световна купи се поема от организаторите на световните купи домакинството. Първият триместър, който е в топ 25, организаторите плащат хотел настаняване, нищо, нито транспорт, нищо повече. За следващия триместър отново временното класиране в топ 25. В момента Владо е 25 и завърши, Краси е в топ 30, 28, а това пък им дава право за сключване на индивидуални договори и спонсорство като елитни спортисти в международната и екипировка. Значи, цялата специална екипировка има право на шампионство, което безплатно получава определени 5 чипърски, да речем, обувки, щеки и така нататък. Което за вас е много. Спортната екипировка, която зависи правилно. Не е малко, то е и за нас е много, но е облегчение за федерациите, които организират и спонсорират нашата подготовка.
При тебе как е? Трябва да се настроили такива. И при нас е подобно. Нали? Само, че при тях, да речеме, когато си в първите 25, нали, придобиваш право на безплатно участие за 3 месеца, докато при нас е за 2 години напред. Така че при нас е малко по-добре. Влади си осигурил. Тук трябва да си непрекъснато, на 3 месеца. Да, тук трябва да поддържаш една постоянна спортна форма, докато при нас... Нали, това ще да те инжектира да си... Да, докато при нас имаш възможност, ако си контузен, примерно, може да пропуснеш един сезон, на следващия сезон пак си в... Да, но при вас и риска е по-голям. При нас е малко по-добре, но пък да казваш риска по-голям. От страна на контузии, на такива не че Да. претекли. Ами аз, освен да ви благодаря много за всичко и успехите са пред вас. Да сме живи и здрави първото, другото е, че Да, ама какво дойде. да не завършваме песимистично, но няма се въздържа да кажа, че голо здраве си е жива болест. Във всекакъв Но не, всъщност вие па не сте толкова меркантилни, ви казват. сме. Вас ви трябва в... Да, нормално. Нормално. Колкото... На времето пожелах на Краси в едно интервю да за следващата година да обере, защото го питах колко е наградния фонд и така нататък горе-долу, да му пожелах следващата година ако може да фалира федерация. Поне федерацията с награден фонд не е фалирал. Да я фалира. По друг начин ще фалира. Ще намерят. Добре, айде стига сме си побили време, час.